ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Товарен автомобил се е блъснал в павилион на лавка в района на КАТ Добрич. Камионът е бил в двора на полицейското звено за регистрация и при излизане с задната част на гондолата е закачил и изместил търговския обект. В момента в него е била продавачката, която подреждала стока. Жената паднала на земята, откарана е веднага в болница. Предвижвала се е сама, но е била много оплашена, разказаха свидетели на случилото се. Те коментираха още, че втория портал на КАТ е направен именно заради големите автомобили и досега проблеми не е имало. От няколко месеца обаче в тревната площ, точно пред изхода на КАТ, се е появил павилион на лавка, а не както са разположени другите в района на спирката. От общината обясниха, че всичко е напълно законно. Днес, в следобедните часове, движението в района беше отцепено. Алкохолната проба на водача е отрицателна.